За 2-3 живарна калиба има място. Преди 7-8 години, даже 10-12 пясъчник даваше добра риба. От тогава колегите се оплакват. Джековир за мен вече е унищожен. Джековир беше много добър преди години, много риба държеше. Мрежите го опоскаха душата. Кадрачи, шивини ли ланели, кусачи, хелами та челамел, но смехте са на доборе сте грел, елеге. Кунья фроте, нънья фроте, сънта луна на лопар. Сън, наскоро лових с пламеника. Тогава фанахме червеноперки, червеноперката мирешеше, но ще си заверява главата и живота в края на жертва, ще се ходи. Този язовир действително имаше много. Добре си беше набунил досъм, разкал на дъртата мряна прабаба. От 700 грама не беше надолу. Удари на пружина на клята кюспета до шаран. За бялата мряна тя е кипал с мустаци. Виждал съм и не на река Вид. Река Манина до село Душанци гъмжеше от елешки и кропушки. Сега не мога да си хванеш тислък за стъпки.